Здравейте! Това е YouTube профила, наречен Обработки и уроци с Photoscape. Photoscape е ето тази малка програма. Това е първият ни видеоклип. В този видеоклип ще показвам самата програма Photoscape. Надявам се видеото да ви хареса и да гледате с удоволствие и да можете вие да си правите такива обработки. Днес ще кача още едно видео, където ще направя урок как да си направите пъзел с помощта на Photoscape, който е за начинаещи. Така, ето, като го отворите, ви излиза ето това. Photoscape се изтегля от Zamunda в Torrent. И пишете Photoscape. Така, има редактор, групово редактиране, страница, комбиниране, анимиране, изображение, печат, снимка на екрана, разделяне на изображение, избор на цветове, RAW конвертор, преименуване, отпечатване, преглед. Така, вижте колко неща има. Най-използваният е редактор. В него можеш да правиш обработки, пъзели и каквото си поискаш. Има и групово редактиране, където можеш да редактираш няколко наведнъж. Ето. Слагате и после си ги правите. За сега само ви показвам. И от групово редактиране може да си правите рамки. Така, има страница, където можете да си слагате снимки. Това е колаж. И само завличате и слагате. И ето ви го мини колаж. Така, има комбиниране. Тук може да комбинирате няколко неща наведнъж. Ето. Става като лента. Сега ще види колко дълго става. Вижте. Сега да ви покажа. Ето. Вижте колко дълго. И той ти е така. Има анимирани изображения, където можете да си правите нещо като клип. Като следващо. Така, ето, слагате. Примерно, аз си ги копирам и си стават няколко. Ето още. И вижте как се сменят. Ето. Аз един път бях направила такова нещо, като това е малко по-бавно беше. И като бях го направила и беше така приятелки и най-накрая момичето стана сама, защото приятелката е заминала и го поснах в една страница с история във Facebook. Ето тук има снимка на екрана, където може да си снимате екрана. Ето, прозорка за снимане на екрана. И ето, вижте. И ми снима екрана. Така. Има разделяне на изображение. Именно слагате ето тези. И разделя. И вижте сега какво става. Чета документи. Мисля, че в документи се записва всичко. Но мисля, че не. Аз преди съм ги разделяла много пъти.
Ама сега явно, защото всичко се разделя на такива части. Добре, вече го разбрахте. Тук може да избирате на светове. И вижте. Сега клик по пипетката и задържите. Ето. И той ви прави автоматично цветове. Вижте. Ето ви цветовете, които се получават. Така, има анимирани изображения, това вече го разбрахме. И това е всичко. Това не е. Добавя примерно това. Не. Това мисля, че и тук си избирате, но няма значение, това не е важно. Всичко е тук. Ето тук са най-важните неща. Надявам се това видео да ви е харесало и след малко ще кача видеото как да си направите пъзъл. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!